Защото роклята, любимата рокля на майката, е едно отдължение на живота, на възможността да разбереш не само нишката, не само цвета, а историята. Помниш ли кога взе тази рокля? Помня. Помня колко мислих за да я купя, дали да я купя. Защото една рокля не е просто сума. Тя е въздействие, дори душевно, не мислиш ли? Ти за това ми я взе. Ти си взела част от душата ми. И виж как хубаво я нося. Много. И ми е много приятно всъщност тя да бъде върху мен, защото аз я избирам по много поводи, се оказва. И я нося твърде често, даже се спирам да я нося. Понякога и си казвам, нали стига толкова, не може постоянно с тази рокля. И във времена, в които има сумати дрехи, които можем да си купим, много неща, които можем да носим. На мен някак си тази рокля ми остана най-любимата, защото нейната стойност не е в това колко скъпа е била тя за теб, когато си я купила, защото аз знам. Скъпа ми е, защото ми напомня на теб. И аз много добре помня, когато ти си я носила и го помнят и хора, които ме срещат по улицата и казват, но това е рокля на Мира. Казвам, да, рокля на Мира е и една от любимите ми сега. Добре, но ти имаш и други мои рокли. Защо тогава тази ти е любима? Много хубаво ми стои. Виж сега, кройката и материята са много важни. Но тук, когато особено говорим за дънкова рокля, поддръжката също има голямо значение. И аз много се грижа за нея, за да изглежда тя добре, защото тази рокля е, ако не се лъжа, на поне, може би 10 години, ако не и повече. 15. Да, а виж, че цвета и не е избелял, защото с правилната грижа дрехите остават вечни. И затова я харесвам. А тази пола, Кажи от теб, ти навярно си забравила, че тя е при мен. Аз първоначално, като те видях, даже не обърнах внимание, но ние можем да говорим и за всички дрехи, които аз на теб съм дала също. Да, ето това е една от полите. А ти дори не знаеш колко други съм ти взела, които стоят в гардероба ми, готови да бъдат показани в новата си душевност. Защото аз вярвам, че роклята, освен стил, носи и нещо повече от това. Нали? Не може да се нарече, че е жива материя. Разбира се, но човек вдъхва живот на невещественото. И знаеш ли нещо, което си мисля, е, че от родителите си ние приемаме много неща. Ген, възпитание, обноски, маниери. И за мен е много ценно, че съм успяла да взема и тези неща от теб. Тези дрехи, които аз нося с историята, която ти си им вдъхнала, пишейки вече своята история с тях. Защото аз тази рокля съм я носила в ефир, носила съм я за кампании, носила съм я на рождения ми ден. И аз имам толкова много спомени с нея, които надграждат твоите истории, които ти всъщност имаш с нея. А представяш ли си някой ден твоята дъщеря да е с тази рокля? Представям си и ще направя всичко възможно да я опазя до тогава. О, дай Боже! Също така, тениската, която нося в къщи в ежедневието си, пак е твоя. Преди малко и намерих една дупчица и си казах, майка трябва да я зашие, защото аз просто искам дрехите ни да живеят дълго. Не защото не можем да си купим нови рокли, нови тениски, но защото тези дрехи разказват история наистина и тя не е история на дрехата, тя е история на любовта, на отношението, на уважението, на приемствеността, на грижата, на вниманието, да пазиш тази рокля, защото тя ми е от мама и това вече я прави ценна. Да. Много Помня, повече. когато бях по-малка, ти имаш едно много цветно сетче. Няма как да не се сетиш за него, на едни цикламени. И когато бях по-малка, понеже не обичах да трупам дрехи и си мислех, това ще го подаря на някаква приятелка. Да. Обаче някак си твоите дрехи не успявам да ги подаря на нито една приятелка. Моите по-лесно ги давам някой да ги носи и това до ден днешен си го пазя с тези му изкрящи цветове. Всяка пролет си го препирам, поддържам го и ми стои в гардероба, не стои просто в някой кашон. Защото да помниш дрехите и тяхната история, аз помня кога си го носила.
Помня токчетата, с които обличаше този тоалет. Те бяха оранжеви, роклята е розова. На времето сигурно е било странно да се обличаш така. А сега е толкова модерно. Пази го, дъщеря ти ще го носи. Ще видиш дъщеря ти.